стане дума за английски футбол, всички знаем, че там има много голове, много футболисти, много емоции, но и много пари. Аз съм Крум Димитров, а вие гледате Топ 5 най-скъпи футболисти в Англия. В тази класация ще видите 5-те най-известни имена в английският футбол и колко струват те. Но преди това може да се абонирате за канала ни, в който всеки ден качваме нашата топ прогноза, а всяка неделя има и по една топ класация. Сега дайте един голям палец нагоре и да започваме. За англичаните футболът е начин на живот. Не може да мине седмица без те да са на стадиона и да подкрепят любимия си отбор и играчите. Но за някои футболисти това не е просто игра, а работа, за която им се заплаща много. Номер 5. Рахим Стърлинг. 120 милиона. Рахим Стърлинг е най-младият в днешната класация. Той е роден на 8 декември 1994 година и е само на 24 години. Играе като крило и атакуващ халф за отбора на Манчестър Сити. Рахим започва своята кариера в академията на Куис Парк Рейнджърс, откъдето е привлечен в Ливърпул за сумата от 600 000 паунда, и то не от кой да е, а от великия Рафаел Бенитес, който по това време е бил менеджер на мърсисайдци. Детето чудо, както е наричан на острова, успява да изиграе 96 мача с червената фланелка, в която вкарва 19 гола. Това го превръща в един от любимците на феновете на Ливърпул. Това обаче не избягва и от погледите на едни от най-големите отбори в света, като Барселона, Реал Мадрид и Манчестър Сити. А именно последният вади 40 милиона евро и успява да купи английският национал. Рахим успява да изиграе главна роля в успехите на гражданите и печели заедно с тях един път титлата на Англия и 3 пъти купата Карабао Кап. Сумата, която трябва да заплати в момента даден отбор, за да има в редиците си младото крило, възлиза на 120 милиона евро. Номер 4. Еден Азар. 135 милиона евро. Азар е определен за един от най-добрите футболисти не само в Англия, но и в света. Еден е на 28 години и роден в Белгия. Започва своята кариера в отбора на Лил, за който има изиграни 113 мача и вкарани 33 гола. Това веднага го прави звезда и главен играч в френският отбор. Това, разбира се, веднага бива забелязано от отбора на Челси, които варят 35 милиона евро, за да го имат в състава си. И може би това се оказва една от най-добрите сделки за собственика на лондончани Роман Абрамович, на който изминалото лято му предлагаха над 150 милиона от Реал Мадрид, за да привлечат 1,73 м високият играч. Цената, която трябва да заплати, за да може някой да има в редиците си Еден Азар, е 135 милиона евро. Но както казахме, Абрамович не иска да го продава. Това може да се случи само ако самият футболист желае да премине в друг отбор. Номер 3. Хари Кейн. 140 милиона. Една от емблемите на английският футбол и капитан на националният отбор, само на възраст от 25 години. Хари Кейн е определен за един от най-добрите голмайстори в света, а редица списания и електронни медии го слагат дори пред имена като Луис Суарес и Робърт Левандовски. Но сега Кейн не е бил собственост на друг отбор, освен Тотнъм. Играл е под наем в отборите на Лестър, Норич и Милуол, след като в сезон 2014-2015 се превръща в голмайстор за сезона на Тотнъм с цели 21 гола в общо 34 матча. През този сезон 25-годишният нападател има 17 гола и по всичко личи, че отново ще мине числото 20. На този етап от кариерата си младият нападател струва 140 милиона евро, така че всеки, който го иска в отбора си, трябва да се израси доста. Номер 2. Мохамед Салах. 150 милиона. Египтянинът, който направи фурор през изминалият сезон, ставайки голмайстор на първенството и изиграл главна роля Ливърпул да стигне до финал Шампионската лига, е роден в градчето Басиюн. Салах започва своята кариера като професионален футболист в отбора на Ел Мокаун, а оттам преминава в отбора на Базел, за който има 47 мача и вкарани 9 гола. Това хваща окото на редица големи отбори, но Челси печели тази битка и изважда скромните 8 милиона евро, за да привлече фараона. Но на този етап Салах е твърде млад и не успява да се приспособи към отбора на лондончани и не след дълго бива даден под наем в Фиорентина, а след това продаден на отбора на Рома за 18 милиона
милиона евро. Именно там Салах започва да се проявява като един от най-големите таланти в световният футбол, успявайки да вкара 29 гола в 65 мача. Това веднага кара отбора на Ливърпул да го привлече в състава си и това се оказва невероятен ход, след като в първият си сезон в Англия той вкара 32 гола и изкара Мърсисайдците до финал в Шампионската лига. Това го прави един от играчите, за които трябва да заплати адски голяма сума, за да бъде купен. Точната цифра е 150 милиона евро. Номер 1. Кевин Де Бройне. 155 милиона евро. Стигнахме и до първото място и футболиста, който трябва да заплати най-голяма сума, за да бъде продаден, а именно Кевин Де Бройне. Русият белгиец е на 27 години и със сигурност е един от най-важните футболисти в момента в състава на гражданите. Той започва своята кариера в отбора на Генк, за който има изиграни 40 мача и вкарани 8 гола. Кариерата му започва ударно, след като само на 16 години бива купен от Челси на цена от 8 милиона евро. Той не намира най-добрата си форма в лондонският отбор и бива продаден в отбора на Вердер, където също не може да се климатизира бързо и бива продаден на отбора на Волсбург, откъдето стремглаво кариерата му започва да върви нагоре. За 3 сезона се превръща в главна фигура на отбора, след като е вкарал 13 гола и асистирал за 25. Това привлича вниманието на Манчестър Сити, които варят сума от 45 милиона евро, за да вземат белгийският плеймейкър. С отбора на Сити Де Бройне е спечелил един път шампионата на Англия и 3 пъти Карабао Къп, но със сигурност най-голямата му мечта е да вдигне трофей от Шампионската лига. Цената, която трябва да платят отборите, за да го имат в състава си, е сравнявана на 155 милиона евро. Благодарим ви, че изгледахте до край нашата класация. Надяваме се да ви е харесал и да сте научили нещо ново за вашите любими футболисти. Ако е така, оставете един палец нагоре и разбира се, абонирайте за канала ни, за да не изпускате всяко едно наше видео. Аз бях Крум Димитров и ми беше изключително приятно.